с подкрепата на Amerifreight Systems. Какво е за теб да се срещнеш с толкова българи в Чикаго, да им представиш книгата, да им разкажеш историята, всяка една среща? Каква е тая емоция за тебе тая вечер? Емоцията е много голяма тая вечер, защото от тук започна и всичкото с българския футбол. Първата победа на Световното първенство 94-та година. Тая година 25 години се навършват от този голям трофей, който 94-та година го спечелих. Тук играх 3 години в Chicago Fire. Тук завърши моята кариера на Soldier Field. От тук започнах и тук завърших с MLS. Невероятна вечер. Искам да благодаря на всички хора, на организаторите, които направиха това мероприятие. Страхотно. Просто видях и нещастливи хора, видях и нещастливи и горди хора. Защото все пак, благодарение на тях, ние сме израснали, минали сме по този път. Ние сме ги радвали по стадионите, когато сме побеждавали, когато сме вкарвали голове. Тая книга е 1 килограм. Труден ли беше пътя на тая история? Трудно ли беше да се стигне до тук? За мен беше лесно, защото аз съм го изживял. За Водо беше трудно, защото в продължение на 2 години не е лесно да пишеш, да се сещаш за неща. Имаш някои неща, които не мога да се сета, той ми ги е подсещал. С Владо много от времето го е прекарал с мен по самолети, по хотели, по лагери, по мачови. Много от нещата знаеше. Но все пак 2 години труд не е лесно, защото искахме да покажем на хората това кое съм. Вътре в книгата има и хубави неща, има и лоши неща. Не съм спестил на никой нищо, защото ако го спестиш, това няма да си ти. Аз не обичам да спестявам нещата, така и каквито са. За някой хубави, за някой лоши, както ги приемат. Тази вечер те уважиха много хора, имаше изненада за теб, съотборници твои, с които си играл. Как се почувства в момента, в който те влезнаха? Не знаех, защото с повечето говоря. Нали, с моите бивши колеги, които сме играли тук в Chicago Fire. Естествено, че ми е приятно да ги видя отново, да сме заедно. Също много голяма изненада за Божидар Искренов. Макар повече от 15 часа момчето е карал с кола да дойде тази вечер тук. Искам на Богой да му благодаря най-сърдечно на багата за това, че намери тези сили. Знаем колко е трудно в един такъв момент да се концентрираш, да се готвиш за един такъв бой, който му предстои в Чикаго. И това са неща, които са хубави. Все пак и хората и за тях да видят, че спортисти може да бъдем между хората. Последно, какво си пожелаваш след историята? Как да продължи? Тя моята история е начертана. Моята история е начертана от когато съм бил дете до ден днешен. Пътя съм, аз съм си го вървял, къде съм падал, къде съм ставал, не съм се оплаквал. Продължавал съм напред, старал съм се винаги да бъда аз. Това, което съм си го поставил като за цел и като мой сън, се сбъдна. Тук нататък гледам си внучката, правя си кефа, по-малко зор, защото времето минава. Аз само мога да бъда благодарен, че играх с такива големи футболисти в детските ми години, защото първите стъпки са най-важни в Марица Плодив. После припадкваме в завода, в Харманли, в юношките национални отбори, в ЦСКА, в първи отбор, в Барселона, в Парма, в Япония, тук в Америка, за малко в Саудитска Арабия. Това е един много голям път, но без моите колеги едва ли можеше да стигне нещо, което всеки футболист би желал да го постигне. Затова казвам, че трофеите, които са индивидуални, те са на много хора. Те са на семейство, на приятели, на треньори, на масажисти, на доктори, на шофьори.
всички хора, които са били на стадиона, където са наподкрепили. Може би нас са направи спортисти от този режим. От това, че бяхме в изгисвателност, това, че искаха всеки ден да бъдем прецизни на тренировка, това, че искаха всеки мач да побеждавам и това трябваше да го доказвам всеки ден. И така казвам, че съм щастлив. Аз моите равносметки отдавна съм си ги направил. Хората са го преценили кой къде е. Не искам да ме сравняват с никой. Също е не е хубаво да сравняват някои от тези моите футболисти. Бе, новия. Те новите, те няма да дойдат. Само ще чакаме нещо такова, но... Те си имат собствена история, може би. Те си имат собствен живот първо. А когато нямаш нещо начертано и нямаш някакви цели, е много трудно да го постигнеш. Още като много малък, може би за първи път, когато видях кой спечели златна топка, 77-ма година, Кевин Киган, викам, защо и аз да я нямам един ден. И започнах да преследвам тези цели. Но тези цели са с много труд. Когато за първи път видях българин със златна топка, със златна обувка, нали, да я държи в ръцете, леко му пръсна Гошо Славков, тогава казвам, бат Гоша от Пловдив, и аз искам да имам такава златна обувка. И моята цел беше също като неговата да вкарам повече гол и да стана носител на златна обувка. Трофея винаги има всяко ми написано. С подкрепата на AmeriFreight Systems.